Здравейте отново в последната вечер на София Документал онлайн нулево издание. Много сме щастливи, че успяхме да проведем нашия фестивал, макар и изцяло онлайн, изключително успешно. Филмите на платформата Stream Documental.bg бяха посетени от над 2000 души, а дискусиите ни продължават да бъдат гледани в Facebook до момента от десетки хиляди души. Аз съм Мартичка Божилова, директор на София Документал. Тук е момента да обявя, че София Документал вече има канал и в YouTube, където дискусиите с български превод са вече качени, а скоро ще имаме и версии на английски език. Всички теми, които дискутирахме през изминалата седмица, а и тази вечер, обръщат внимание на важни проблеми, както за света, така и за българското общество. Затова искам да благодаря на нашите партньори, които ни подкрепиха в това начинание, въпреки неясните и трудни времена, пред които сме изправени. Фестивалът София Документал се организира от Балкански документален център, съвместно с фондация Конрад Аденауер, с официални партньори Чешки център и Чешкото посолство. Искаме специално да благодарим и за подкрепата на Швейцарското посолство, Австрийското и Немското посолство, Бюрото за връзки на Европейския парламент и на нашите официални медийни партньори Дневник.бг и National Geographic. Днешното закриващо събитие е посветено на филма RBG, разказващ невероятната история на Рут Байдер Гинзбърг, ярък защитник на гражданските права, твърда като камък, както казват, в поддръжката си за свободите и равенството между хората. Гинзбърг се ползва с огромен авторитет, както сред юристи, така и сред милиони души по света, които споделят либералните й позиции. Не случайно в последното десетилетие от живота RBG се превръща в поп-икона, особено сред младите хора. Документалният филм, посветен на нея, е режисиран от Бетси Уест и Джули Коен, които ще бъдат наши гости тази вечер. Той има премиера в Сънданс, номиниране за Оскар и печели награда Еми. Прожекцията е ексклузивна и може да бъде видяна само единствено днес. След това ще продължим дискусията с съдия Здравка Калайджиева. От 1994 до 2007 представлява жалбоподатели пред съда в Страсбург. Някои от решенията по тях са довели до промени в българските закони и практика. От 2008 до 2015 Здравка Калайджиева е съдия в Европейския съд по права на човека. Модератор на дискусията ще бъде Велислава Попова, главен редактор на вестник Дневник. И сега за мен е удоволствие да поканя Велислава. Здравей! Здравей, Велислава Марс. Е в студио Документал в момента. Да. Добър вечер на всички, които ни слушат или гледат в момента. Аз искам първо също да благодаря, предполагам, че мога да го кажа и от името на зрителите през тези дни, за цялата невероятна селекция, която екипа на София Документал е направил документални филми. И не само за нея, но и за дискусиите, които организирахте около тях и които, вярвам, че отвориха разговори, за които често не намираме време, а има нужда, какъвто си мисля, че ще бъде разговора и тази вечер. И всъщност Дневник подкрепи фестивала като част от нашата мисия да подкрепяме значими културни събития, но всъщност мисля, че така, нулевото издание на София Документал и темите, които постави, той има по-скоро далеч повече от културно значение и отива към много-много важни обществени теми. Така че благодаря и се надявам, че до година ще има издание на живо и ще си говорим не през домове и компютри. И сега всъщност на линия трябва да Бетси Уест и Джули Коен. Good evening, Джули, Бетси. Добър вечер, Джули, Бетси. Do you hear me? Чувате ли ме? Hello. Здравейте. В София е петък вечер. И ние сме в тъй нареченият мек локдаун. Така че предполагам, че нашата публика имат изключително много време
пред телевизорите си, пред екраните, компютрите, така че директно ще започна да задавам въпросите и да дам възможност те да зададат своите въпроси след това. На първо място искам да ви попитам, и двете сте интервюирали съдия Гинзбърг преди филма. Какво беше първото ви лично първата ви представа за нея, когато се срещнахте с нея за пръв път? Първо да ви поздравя. Толкова се радвам, че фестивалът е преминал толкова прекрасно. Ние обичаме фестивали и поздравления. Нашата първо впечатление, ще бъда откровена, беше наистина... Тя е една много дребна дама, но изключително силна. Тя беше и много тиха, много резервирана. И понякога ти не можеше да знаеш дали не си казал нещо, защото ти отнемаше време за да отговори. Но бързо осъзнаваш, че тя изключително много мисли, много щедра и много внимателна дама, което научихме, че има страхотно чувство за хумор. Да, мисля, че видяхме това и във филма. Колко е силна, но също така и колко е резервирана. Да, ще видите и хората, които интервюирахме, те това казваха, тя не говори на празно. И определено научихме, че това е вярно. Тя участваше само в определени разговори, но от време на време ще кажа анекдот, нещо, което се е случило с баща, но ако успееш да привлечеш вниманието и говорейки по някои от темите, които я вълнуваха, ако говориш за някакво за опера или за филм или за книга, в момента в който прояви интерес, тя просто имаше толкова много изумителни неща да каже. Дребни неща, но за човешки права това звучи интересно. Колко беше трудно да я убедите да участва във филма? Някога беше много трудно, но гледайки назад, всъщност сме много щастливи. Първоначалната ѝ реакция беше, че не е готова да има документален филм за нея. Въпреки, че беше на 82 години, когато я попитахме. Но намерихме друг начин да говорим с нея. Да й предложим, че може би ще започнем като документален филм. Няма да говорим веднага с нея, ще започнем с интервюта с други хора. И последователно ще започнем да я следваме. И тогава вие виждате сцените в филма, в които тя говори на събития в правни факултети. Ние ще бъдем там. Като в последствие успяхме да съберем куража, да я попитаме, можем ли да снимаме лични неща в нейният кабинет, в нейният дом. И разбира се, и в фитнеса. Това се случи много по-късно в процеса. Джули, искате ли да добавите нещо? Да, понеже говорим за фитнеса. Тези, които са видяли филма, ще разберат колко е силна и каква радост ти създава да видиш тази дребна, тогава 84 годишна дама, която изпълнява своите движения от своя workout. Когато я снимахме, тогава се говореше много в медиите по темата за това, че тя ходи на фитнес, но никой не я беше виждал да го прави. Имаше доклад за млада американка, която е всъщност 26 годишен човек, който е написал, аз правя фитнеса, който Гинзбърг прави и почти се счупих. Това, разбира се, много хора се смееха. Ние също се смеехме и бяхме скептично настроени, защото когато я видиш, не изглежда като някой, който може да направи 20 набирания. Казахме си, това е невъзможно. Бяхме очаровани от това, че тя се съгласи да я снимаме. Разбира се, когато сме с нея в стаята,
по време на тази сцена, тогава веднага разбрахме защо тя ни позволи да влезем там, защото тя беше много, много добре се справя и в каква добра форма е. И тя наистина искаше света да го види. Това показва нейната сила и отдаденост. Вие също ли правихте лицеви упори след това? О, да, абсолютно. На първо място, ние бяхме изумени. Докато камерата, оператор снимаше, а Джули и аз бяхме изумени от цялата тази сцена. След това, това е едно от първите неща, които си казахме една на друга. Окей, започвам и започнахме да правим планкове. Аз дори днес правих няколко. Това е много интересно за медиите, но е една много различна част от основната идея на филма. Кое беше съобщението, което вие лично искахте да вплетете във филма? Какво беше основното нещо, което вие искахте хората да си вземат след като са гледали филма? Мисля, че искахме хората да имат усещане за огромните предизвикателства, които Рут Гинсбърг и други жени от нейното поколение са се срещнали. Много млади хора не знаеха за това. Не са знали какво е представлявал живот, когато Гинсбърг е започнала през 60-те, 70-те години. Някои факти, които, например, не можеш да си вземеш кредитна карта или могат да те уволнят за това, че си забременяла. Или, например, съпругът не би бил подсъдим, ако е изнасилил жена си, и обществото много се е променило, а ние искахме да знаем хората, да разбират предизвикателствата, които са пречели на жените от това поколение, и всичко, което RBG са направили, за да преодолеят тези предизвикателства. Бетси, искате ли да добавите нещо? Да. Нашият филм е за конституционното право, за това как нашата законова система работи и как се е променила и благодарение на работата на съдия Гинсбърг. Така че да разшири разбирането за това кой влиза в правата на Конституцията. Това е изключително сериозна тема, но ние имахме един много интересен човек, чрез когото да разкажем тази история. Така че се движихме напред и назад от човекът RBG, която е срещнала предизвикателства, как се е справила с тях, но също така и да обясним, да разкажем как работи нашата съдебна система. Мисля, че това е много важна част от съобщението ви, как да покажете как системата работи, как хората, дори една малка група от тях, могат да променят такива важни неща. Така че ще говорим и по-късно за това със Здравка Калайджиева и как нашата система тук е променена. Когато аз учих журналистика преди много години, исках да правя документални филми. И си казах, ако имаш прекрасен персонаж или история, документалният ти филм ще проработи. Колко трудно или колко лесно е да направиш документален филм с такава звезда? Вие така я наричате, кралица, икона, като Рут Гинсбърг. Знаете ли, беше едновременно много предизвикателно по някакъв начин и изключително простичко в друг. Рут Бейдер Гинсбърг не е типичната звезда от филмите. И това е много свързано с нейната тишина и не е човек, който грабва един микрофон и започва да крещи. Тя е човек, чиято слава идва от нейният интелект. Нещо, което не е най-лесното. Не е същото като да направиш документален филм за истинска рок-звезда. Просто да ги гледате как свирят. Ние бяхме във Върховния съд и имахме наистина голям късмет да можем да гледаме и записите й от предишните години, които успяхме да сложим, да съберем заедно. Така че всъщност са две различни неща, както каза Беци. От една сега си казахме, о да, супер, ще бъде лесно. И сега виждаме
че беше в ретроспекция, но тогава си казвахме как ще го направим, за да бъде интересно. И наистина беше предизвикателно. Видяхме, че имате достъп не само до нея и до колегите и семейството и архива, но също така и до Върховният съд. Това как беше възможно? И журналистите, и хората в киноиндустрията си задават въпроса как успяхте да го организирате с големи трудности. С съдия Гинзбърг бяха извън Върховния съд. Нашия Върховен съд е място на традициите, с много конкретни правила и какво може да се снима и какво не вътре. Така че стана много по-лесно да снимаме другаде. Когато съдия Гинзбърг говореше на различни събития, но когато бяхме вътре в Върховния съд, те позволяват хора да правят интервюта, така че просто спазвахме правилата. Към края на процеса, мисля, че беше очевидно, че със съдия Гинзбърг, която ни подкрепяше, тогава ни беше позволено да снимаме в камерата, което поначало не е разрешено. И това са сцените, които ние използвахме като фон, когато говорим за случаите, в които тя е защитавала. Имахме половин час там. И това означава, имахме половин час. Буквално 30 минути. Имаше няколко човека от Върховния съд, които присъстваха и ни наблюдаваха, така че да са сигурни, че не правехме никъде отвъд линиите, които са ни сложени. Така че да можем да седим зад тях. Имат много стриктни правила и ние ги изпълнявахме. Сега ще прочета два въпроса от публиката. Аз също си го бях записала и може да кажем, че е клише, но как RBG реагира на филма? Хареса ли начина, по който я представихте във филма? Да. RBG saw the film for the first time at its premiere, the Sundance Film Festival. На Sundance фестивала. Ние предложихме да види нещо преди филма да бъде завършен и тя си каза, добре, съгласи се да дойде на Sundance и да види филма там за пръв път. Няма нужда да ви казвам, че това ни опъна нервите с Беци, защото седяхме до нея и можехме да я гледаме от другата страна, как гледа филма. Но тя имаше много дълбока реакция. Усещаше всеки един момент от живота си, смееше се на някои от смешните неща, включително когато тя казваше нещо интересно, наслаждаваше се на собствения си хумор. Разбира се, изпитваше и силни чувства, не само в сцените с любимият и съпруг Марти, но също така и да гледа себе си, как гледа сцена в операта. С войс-овър, който разказва как прекрасният звук от операта я кара да плаче. Следващият въпрос е, колко знаехме за работата на Гинзбърг преди да се запознаете с нея и почувствахте ли лично резултата на нейната работа върху правата на жените в обществото? Аз бях работеща жена през 70-те години, когато светът се променяше за американските жени. Имахме повече възможности, отколкото имахме преди. И аз си мислех, че това наистина е благодарение на активното движение, което излизаше по улиците, което дигаше много шум в публичното пространство за равните права на жените. Имах благодарност към движението за правата на жените. Тогава не разбирах какво точно Рут Бейдер Гинзбърг правеше в Върховния съд. Така че до към 2009 не знаех и не срам да призная. Тогава работех по един проект за движението за права на жените и тогава започнахме да научаваме повече за ролята, която
Гинзбърг съвсем тихо е играла в Върховния съд в началото на 70-те години. Тогава открих колко всъщност и дължа и колко много тя е направила за всички американски жени. Мисля, че това беше причината Джули и аз да решим да направим филма. Защото, както вие сами виждате във филма, тя се превръща в Notorious RBG. За всички особено мнения, които е писала срещу консерваторите, които според нея не изпълняваха идеалите на Конституцията. И хората й ръкопляскаха. И ние си казахме, има много хора, много жени, които не знаят и не разбират това, което тя е направила, преди да влезе в Върховния съд. Така че това беше една от причините да решим да направим филма. Да, като адвокат и като съдия. Да, мисля, че извън Америка има хора, които просто предполагат, че това е история, която всички знаят в Америка. Но това не беше случая. Въпреки, че Гинзбърг вече беше станала доста известна през последните 6-7 години. Историята на това какво е направила, хората не... It's just that it wasn't getting very much attention at the time. Просто никой не му обръщаше внимание тогава. И ние започнахме да търсим нови истории за тези много важни случаи, които тя е защитавала през 70-те години. Много малко от тях бяха получили видимост, но тя дори не беше споменавана там. Тя го е правила много тихичко, систематично и не е търсила да става известна. И всъщност, когато е номинирана през 93-та година за своята позиция във Върховния съд, всички са казвали защо, това е неочакван избор, не я познавам. Тя е номинирана, защото президент Клинтон просто е отхвърлил друг, така че всички са изненадани. Тя не беше видима фигура, дори когато правеше тези невероятно важни неща за обществото. Но в последните години тя стана много известна, може би заради милениалите, заради социалните мрежи, заради медиите. Интересен феномен. Има друг въпрос от нашата публика. Знаете ли дали Рут Гинзбърг е участвала в движение за правата на жените на международно ниво? Рут Бейдер Гинзбърг беше изключително заинтригувана от международното право. И много държави посети, говори и се срещна с много други съдии. Така че знам, че беше с голям интерес поначало в законодателството, на други хора. Дори веднъж ти навлече неприятности, защото е написал, че по-добре написана от американската конституция. И имаш определени консерватори и други хора в нашата държава, които си казаха, това не е много патриотично. Но мисля, че това, което искаше да каже, е, че ето има и други държави, които са превърнали в демокрации и те са се учили от нас. И може би дори са ги подобрили. И когато погледнеш детайлите в Южноафриканската пост-апартейд конституция, говори за равенство, за расово, полово, дори LGBT равенство. И всъщност не е особено проблематично. И разбира се, вие знаете, че американците, идеята да приемем конституция за по-ценна, не беше приета радушно в някои части на американското общество. Много ви благодаря. Има още един въпрос, който е по-скоро за документалните филми. Какво е най-голямото предизвикателство в правенето на документално кино? Вие успяхте да бъдете номинирани за Оскар
и съм сигурен, че това не е било лесно. Какво ви се иска да знаехте преди да започнете това предизвикателство? Какъв въпрос? Мисля, че най-трудното нещо е да намериш добра идея и да имаш достъп да можеш да я развиеш. Ние с Джули и двете идваме, имаме бекграунд с журналистика. Аз съм работила в новините, правила съм кратки репортажи. Знам как това се прави, но как да накараш една публика в 90 минути да те гледа, да ги държиш в напрежение и заинтригувани, това е най-голямото предизвикателство, да намериш идеята, която наистина ще бъде вълнуваща, интересна, изненадваща и с хумор, и е важна. Нещо, което искаш да прекараш толкова много време, което да правиш документален филм отнема, по тази тема. Ето ни, тук сме и продължаваме да говорим за RBG и ние сме много щастливи да говорим за това. Вече 5 години, откакто ни дойде тази идея. Изглежда май беше добра. И малко съвети. Да, когато някой те попита какво ти се иска да знаеш преди, честно казано, това си го мислиш за много неща в живота. Правенето на документални филми има повече предизвикателство, отколкото изобщо можеш да си представиш, и най-големите са психологически. Ако знаеш колко ще бъде трудно, никога не би го направил. Така че аналогията е нещо като раждането. А пък аз не съм дори раждала, но може би е нещо такова. Ако предварително си го мислиш колко ще бъде трудно, тогава това ще бъде преграда. И в проектите, които Беци и аз сме правили заедно наскоро, ние имаме още няколко филми, които сега завършваме. И започваш страшно ентусиазиран, казваш си, това ще е страхотно. И след това се опитваш да се накараш да продължаваш напред и когато идват предизвикателствата, се справяш с тях едно по едно. Но ако мислиш за всичко предварително, ще се парализираш и нищо няма да направиш. Какви са новите ви проекти и има ли проекти за други жени? Да, всички да са за жени. Да, имаме филм, който ще излезе сега на Sundance фестивала, който е за един човек, който ни привлече вниманието по край Рут Бейдер Гинсбърг, която се нарича Поли Мъри. Една американка, активист, чернокожа, мислител, юрист. Гинсбърг казва, че Поли Мъри я е вдъхновила за някои от идеите й за борбата за женски права. Така че ние започнахме да проучваме Поли Мъри и казва... Тя се е срещнала с много предизвикателства и е постигнала толкова много. И наистина не е получила признанието, което Поли наистина заслужава. Така че това е следващия ни филм. Другият е за един американски готвач. Няма да ви кажа кой. Но ще ви кажа. Джулия Чайлд. Мисля, че публиката я познава добре. Имаше пълнометражен филм с Мерил Стрип. Точно така. Да. Нещо се случва с връзката, но мисля, че отговорихте. Така че отново ще погледна въпросите от публиката. Един от тях ще го преведа сега. Мислите ли, че филмът би бил възможен, ако не беше Рут Гинсбърг, а беше мъж? Смятате ли, че един мъж да се бори толкова много за равноправие и да се бори с дискриминацията?
представили. Човекът, който ще последва RBG, може би, ако е жена. Да, по някакъв начин филмът не би бил възможен да направим за подобна фигура, ако беше мъж. Разбира се, има мъже в Върховния съд, мъже, съдии, които много са се борили за правата на жените. Но това, което работеше в нашата история, беше комбинацията. Елемента от правото и също така самата жена Гинзбърг, която се е срещала с сексизма. И така, че това имаше пълния размах, включваше личното и преживяване. И не мога да си представя как, ако RBG беше мъж, как би се получило. Но да, със сигурност. Исторически погледнато, има много мъже съдии, които са се борили за равноправието на жените. И имат подобни хора от гледна точка на движението. Например, Thurgood Marshall, който като млад човек се е борил за расово равноправие. И ние говорим за това във филма, че RBG като върховен съдия се е защитавала 6, докато съдия Маршал 31 дел. Така че много подобно, но от гледна точка на размах е по-различно. Докато Гинзбърг го е следвала по стъпките му, така че 15 години след неговите случаи е била и тя. Мисля, че има още въпроси, бих искала да ги задам към вас. И дори можем да отговорите на тях и ще ги публикуваме в дневник. Изключително интересно и можем да продължим много часове. Но ето тук имаме въпрос. Съгласни ли сте с всичко, което Гинзбърг представлява, или имате и разногласия с нея? Аз се изключително много адмирирам всичко, в което тя вярва, но толкова доколкото го разбирам. И ще кажа само предварително, че съдия Гинзбърг изключително интелигентна и специалист в право, което аз не разбирам процедурното право, но като цяло нейният начин на работа и виждане за Конституцията като един еволюиращ документ, аз съм съгласна с това. Има, разбира се, някои случаи, които хората смятат, че е отсъдила грешно в някои отношения. Тя не е идеален човек, но има много, на което да се възхищаваме. Много ви благодарим за тази възможност да ви чуем. Ако имате изненадващ момент, какъв е той? Нещо, което е променило първоначалната ви идея как филма би изглеждал? Нещо, което да продуцирате филма? Това, което се появи по време на снимките, говорейки с толкова много приятели на съдия Гинзбърг и с нея, това, което се промени в процеса на снимките, е ролята, което съпругът на съдия Гинзбърг играеше, Марти. Толкова много неща научихме от други хора, от нея също, и от това, което виждахме, когато гледахме много от филмите, които те имаха архивни. Наистина, това е традиционната любовна история в смисъл на романтика, но гледна точка но нетрадиционна от това, че Марти Гинзбърг подкрепяше съпругата си и дори да бута нейната кариера напред като най-важен приоритет в живота му. Така че това имаше огромна роля. И трябва да призная, че има жени, феминистки, които казаха, не разбираме, това е феминистки филм. Защо толкова много, защо такава голяма част има за мъж? Но когато опознаете историята и тогава разбирате, че Марти е в центъра на историята. А и също така, когато монтирахме, всеки път, когато някоя история за Марти се споменаваше, тя просто оживяваше. Тогава си казахме, дайте още.
И последният въпрос за сега от нашата публика е, когато направихте филма, усетихте ли как нейните мъже, колеги, не са имали усещания, но как са се държали покрай нея? Какво наистина са мислили за нея? Както казваме и във филма, изключително важно беше за съдия Гинзбърг да бъде приятелка с всички във Върховния съд. И ние разбрахме, че тя наистина е била добра приятелка с почти всички. Или поне е имала много добри колегиални отношения с тях. Така че това е и стратегическа стъпка от нейна страна, защото как ще можеш да убедиш някой да дойде на твоя страна, ако смята, че си неприятен? Но като цяло тя беше много мила, много ангажирана, която искаше да има дипломатичен диалог с хората. И ние искахме това да покажем за специалното и приятелство с съдия Скалия, който е в идеологическо отношение нейна противоположност. Но не успяха да се преборят с тези борби, които са имали вътре в съдебната зала. Жени един към друг и имат общи интереси. За нея това беше много важно. Така че, когато тя почина и видяхме тъжните лица на всички съдии, виждаш, че това е една истинска мъка за колега, който ще им липсва. Ще завърша с един въпрос, който е малко по-общ. Как коронавируса имаше отношение към киноиндустрията и следващата година? Като всеки бизнес, индустрията за документално кино в Америка понесе много резултати, защото ние всички сме се прибрали вкъщи, за да продължим да работим. Въпреки че по много начини, особено сравнени с други видове кино, да не говорим изобщо за концерти и танци, документалните филми са в по-добра позиция. Защото ние сме толкова малки, толкова гъвкави. Ние имаме късмет, защото в момента ние сме в процес на монтаж от март насам, когато коронавирус се появи. Така че все още имаме няколко снимки, които трябва да направим, и ние имахме тази възможност. Защото когато правиш документален филм, можеш с екип от двама да снимаш навън. Докато се опитваш да снимаш голяма продукция, това се превръща в нещо невъзможно. Особено защото трябва да бъдеш гъвкав и да можеш да отмениш неща. Докато ние имахме толкова много интервюта, които имахме в програмата си, изведнъж трябваше да отменим всичко и да направим нов план. Така че някой ако правим истински филм, говорих си с моя брат, който също работи в киноиндустрията, какво ще се случи, ако ви изгубите ден? Може би 150 хиляди долара на ден губим. Докато с документален филм всичко е по-малко и можеш да поемеш този риск и е много по-лесно да си гъвкав. Беци, искате ли да добавите нещо? Бих искал да кажа, че сме много благодарни за технологията, която използваме днес, да си говорим с вас, да може да ни видите в София. Всеки ден имаме разговори, конферентни разговори. Тя е в Бруклин, в Нью-Йорк. Аз съм в горната част на Манхатън. Една от продуцентките ни е в Калифорния. Така че всички са пръснати. И въпреки това, можехме да се съберем, да имаме среща, и монтажистите ни от вкъщи правиха монтажа, качваха в Vimeo или в WeTransfer, всички други прекрасни платформи, от които можехме да се възползваме, за да продължим да работим. И това, ако се беше случило преди 5 години, не бихме могли, нямаше да можем да се справим. Това е невероятно. И със сигурност е преобразило животите ни. И животите ни за напред.
кога и ако излезем, да, със сигурност ще се върнем обратно към срещите на живо. По-добре е да можеш да влезеш в монтажната, да кажеш, направи това, промени онова. Има ужасно много бизнес, който не може да бъде проведен иначе. И мисля, че животите ни ще се променят. Сега можем да спрем. Беше прекрасен разговор. Много искам да ви благодаря. Мисля, че имаме много от този разговор. Също и публиката за правата на човека и също много важно съобщение от филма. За това, че тя се бори за равенство. Не за мъже, жени, а за равенство. И това е много важно. За да направим едно по-добро общество. Така че отново ви благодаря. Сега ще се прехвърля към български и нашата следваща гостенка. Благодаря ви, Велислава. Добър вечер отново, ако има хора, които се включват сега. Това, което забравих да кажа одеве, е, че може да задавате въпросите във Facebook, в страницата на събитието и тези, които гледат през Zoom в Q&A панела на Zoom. Но виждам, че повечето зрители се оправиха, защото имаме въпроси. И сега имам удоволствието да кажа добър вечер на съдия Здравка Калайджиева и да й благодаря и от името на София Документал, че прие поканата за този разговор в петък вечер. Предполагам, че за част от зрителите са от професионалната общност и тя не се нуждае от никакво представяне за пред тях. Марчичка Божилова я представи накратко, но аз бих искала да добавя още няколко детайла към нейната визитка, за да стане ясно и защо тя е гостът след филма за RBG. През 1993 година заедно с колеги учредяват фондацията Български адвокати за правата на човека и до момента това е една от най-старите правозащитни организации в Европа. Фондацията се бори за това българските закони да бъдат приведени с международните и европейските стандарти за основните права и свободи. Помагат и водят дела пред български международни съдилища, разпространяват информация по темата за човешките права и обучават юристи в тази тема. Аз мисля, че могат да се намерят доста паралели между съдия Рут Гинзбърг и Здравка Калайджиева. Здравка Калайджиева също е адвокат. До 2008 тя е в Софийската адвокатска колегия и, както чухме и по-рано, в жалбоподавателите, които тя защитава в Европейския съд Страсбург. След това много от делата променят българското законодателство и практика. Може би, за съжаление, в България за това не се говори достатъчно. Тук бих казала, че може би и медиите не правим достатъчно, за да се знае повече за това и как тази възможност може да бъде използвана. Надявам се, че този разговор е част от промяната в такива усилия. Тя е съдия в Европейския съд по правата на човека между 2008 и 2015 година и всъщност може да се каже, че посветила много-много години в защита на основните права и на независимостта на съда като техен гарант. И ще започна с първия въпрос към нея, че във филма за Рут Гинзбърг ние видяхме ролята и на адвокатите, и на съда за отвоюването на права и на равнопоставеност. Някои от тези казуси всъщност не са толкова отдавна. Това до някъде изглежда и изненадващо. В края на 2020 година какво можем да кажем, че е състоянието на човешките права в България? Добър вечер на всички. Първо, много благодаря за поканата. Филмът е огромно удоволствие. Рут Гинзбърг наистина е символ на това какво може един юрист да направи, когато се посвети на една тема, и това е темата за равенството, както вие казахте, и за правата и основните свободи на гражданите. Тази дребна жена, както я наричаха, е пробивала пътеки в продължение на години с така наречените стратегически дела, дела подбрани, така че да илюстрират проблема в законодателството или в практиката и да убедят съдилищата, че това трябва да се промени.
И за разлика от България, американската и английската правна системи допускат и очакват от съдилищата постепенно да променят практиката си в съответствие с това, което в момента в живота налага. В този смисъл конституционното право е право, което еволюира и не е толкова важно кога е писана конституцията, а как тя се тълкува, прилага и уважава. За мен е ласкателство да направите паралел между моята кариера и тази на съдия Гинзбърг. Но да, имали сме една обща професионална тема и това са основните свободи и правата на хората. Състоянието в България, както и в повечето страни в момента, се влошава състоянието на правата на човека. И това не е само свързано с коронавируса и налаганите във връзка с него мерки, но и с промените в политическото мислене и лашкането от либерализъм към крайно десни или популистски идеи и правителства. И това се забелязва в много държави. У нас, за съжаление, също, особено през последните години, се забелязва едно влошаване дори на стандарти, които вече са били постигнати, вече има постановени решения, законодателни промени и така нататък, но на практика, за съжаление, отново се повтарят неща, които са отбелязвани по-рано, било в доклади на ООН, било в анализи на български неправителствени организации, било в решение на съда в Страсбург. Не мога да кажа дали това е нормално, но мога да кажа, че ми се струва, че българското общество едва напоследък започна да реагира малко или повече явно и открито на посегателството върху човешките права. За разлика от Нью-Йорк, на чието автобуси ще видите плакати срещу посегателство върху правата на чернокожите хора, в България общо взето малък кръг от хора доскоро се интересуваха. Ако трябва да дадете пример за влошаване на такива стандарти, бихте ли посочили някакъв, за да се ориентират и зрителите? Ами, едно от първите решения в Страсбург е решението за полицейско насилие над момчето Асенов. В това решение за първи път Европейския съд по правата на човека каза, че едно от задълженията на държавите е да извърши ефективно разследване на действията на полицейските служители и в случай, че те имат някакво провинение, да им наложи съответното наказание, за да не остане обществото с впечатление, че държавните служители биват прикривани или закривани. В това отношение, кой знае какъв прогрес не сме имали, но напоследък имаме вече и много видими случаи, особено във връзка с протестите, видими случаи на неоправдано насилие, което след това не се разследва. Това е един от примерите. Друг пример е бавния процес на реституцията, за която също има множество решения, но твърде малко промени в практиката и в закона. Много са примерите. Много са. Трябва с радост да кажа, че българските съдилища, особено наказателните съдилища, започнаха да се вглеждат повече в решенията на съда в Страсбург, който е за нас своего рода конституционен съд, доколкото тълкува стандартите по правата на човека и в България. Все повече се обръщат колегите съдии, се обръщат към тези стандарти и се опитват и често вече се позовават на тях, тогава когато виждат, че има някаква разлика, някаква несъответствие в тези стандарти. Те не са малко, като се почне от Конституцията, в която има много различия. Имайте предвид, че тя е приета преди България да ратифицира Европейската конвенция.
и се стигне до разпоредби, наредби, примерно за конвоирането на задържани лица в пранги и белезници, в отказите да се допусне участието на затворник в погребението на майка му. Това са все отражения на липсата на достатъчно мисъл в законодателя за това по какъв начин един закон се отразява на индивида, на човека. Оттам нататък се допускат много грешки, продължават да се допускат и дори се връщат нови проблеми. Вие казвате, че Конституцията на България не гарантира правото на всеки на справедлив съдебен процес. А защо? По този въпрос може би трябва да отговорят бащите на Конституцията, но факт е, че в българската Конституция не е записано изрично индивидуално право на справедлив съдебен процес, което значи достъп до съд, значи много други неща. Съдебната власт е отразена по-скоро като власт, отколкото като задължение на държавата да осигури правосъдие достъпно за всеки го. Ако се върнем към филма, вие направихте някои паралели между България и Америка, но откривате ли други прилики и неща, които пък можем да вземем или да пренесем като отношение? На първо място, филма е много ярка илюстрация за това до каква степен работата на Върховния съд се следи от широк кръг граждани. Това не са непременно само юристи, но в това отношение имат роля медиите, защото не са достатъчни само научните статии, които анализират едно съдебно решение. Важно е и как то се представя на широката публика. За разлика от това отношение, както и на факта, че за Англия и Съединените щати е характерно, че един известен адвокат може да бъде номиниран и избран за съдия, и то на високо равнище, у нас двете гилдии са доста сериозно разделени, като че ги изначално и до край, но не непременно. Много съдии станаха адвокати. Другото, което трябва да кажа, е точно тази солидарност, разликата в отношението на българската публика и разбирането и за това каква е ролята на съда. Сега, естествено е властите в всяка държава да не са много щастливи с това, че срещу тях има един независим съд, който следи тяхната работа и може да постанови решение срещу тях. А това е работата на съда. Но напоследък се забелязва нещо много по-тревожно и то не е просто разделянето им или естествената им неприязан или отдръпване една от други, а това, което се нарича хокането на съдилищата. То е много характерно за подчертано десните режими и особено за популистските режими. Това се видя много ясно с мандата на президента Тръмп. Това се наблюдаваше в Италия по времето на Берлускони. Подобни процеси текат в Полша и Унгария и не на последно място и в България. Ние сме свидетели на изключително неприятни лични нападки срещу известни съдии заради това, че някой не одобрява техните решения. А в крайна сметка някой решава споровете и ние трябва да уважаваме тези решения и да ги изпълняваме. Да, това за съжаление, тук бих си позволила коментар, че усилието или опита да се управлява на принципа разделя и владей се прилага в страшно много области. Нали? Тоест, може да го видим от разделянето на протестиращите и внушаването на мнения за тях, до пресъдиите и отделните части на правосъдната система. Така че е нещо, което отново трябва да... върху което трябва да говорим и да дискутираме и да не позволяваме да влияе върху отношението пък по решение и към хора. Това, което прави впечатление във филма е колко младото поколение реагира на съдия Гинзбърг и как изведнъж даже това е прави много по-популярна, тя става като съдия и през това вече се научава повече и за нейните в по-широк
нейните решения като адвокат. Тоест, тя по някакъв начин става звезда в последните години, включително в социалните мрежи. Доколко е полезно да има съдии звезди? Каква е тяхната роля в правосъдната система? Аз не мисля, че това е било някаква цел на съдия Гинзбърг, но чувството за хумор, с което тя посреща тази позиция, е забележително. В Европа културата на съдиите всякога е била по-резервирана, по-въздържана и това е характерно за професията, не само в Европа. Докато съдия Гинзбърг се радва на това, че се следи нейната работа, но от друга страна не бива да забравяме, че в Съединените щати съдиите участват в публични дебати, в телевизионни предавания, с множество интервю. Тоест, тяхната работа става по-достъпна за хората, които, както и режисьорките казаха, хората, които не разбират задължително точно какво е написано в едно решение, защото то препраща към стари решения, посочва текстове от закона, на които се позовава. Едно от последните решения, написани от Гинзбърг, се говори още за Магна Харта, говори се за различните начини, по които в феодални времена са били налагани глоби, така че да бъде унищожен, да кажем, направо някой нежелан противник на властта. Това написано на днешен език, това може да има съвсем пряко да докосне мозъка на хората, мисленето им. Но написано съдебно решение, то има малко по-скучен, малко по-дълъг, малко по-труден изказ. Затова пък се компенсира с обсъждането. И това обсъждане е и както от медиите, и то не е непременно и само скандалните случаи, но тези, които имат пряко влияние върху това как се разбира и как се тълкува и прилага закон. Да, т.е. превеждането... Ставаше дума за конфискациите като вид глоба. Нещо, което има пряко отношение и българската действителност, но не е достатъчно известно, но пък и адвокатите са много активни в популяризирането на определени решения, така че да ги разберат всички хора. Да, в този смисъл и филма, и медиите всъщност имат важната роля да превеждат, и, нали, ако съдиите участват в това, може би ще подобрим и по-общото разбиране в България за случващото се. Сега ще взема въпроси, които идват от зрителите. Мислите ли, че понеже България е по-малка страна от САЩ, е по-лесно да се борим за равноправие или обратното е по-трудно? Ами, вижте, трудно ми е да разбера въпроса, защото равенството е еднакво важно между двама души, както и между 200 милиона. Да, няма. Дава дума за това всички да са равни пред закона, т.е. закона да се прилага еднакво за всички, а не избирателно спрямо едни и да не се прилага спрямо други, или пък да бъде приложен по-меко спрямо един и по-усърдно спрямо друг. Това е равенството пред закона и там не е важно дали са малко или много хората, важно е дали са равни. Да. Има ли части от българското законодателство, които по индиректен начин нарушават правата на жените? Дискриминацията срещу жените у нас е различна по своя характер. Това, за което се борила съдия Гинзбърг като адвокат и което са отбелязали и двете режисьорки, всъщност е откровеното дискриминиране под формата на поставянето на жената на пиедестал, а същевременно поставянето и в неравностойна позиция в обществото. Това не мога да кажа колко беше вярно през 70-те години, що се отнася до професионалните кариери. Да кажем, у нас
И към онзи момент и сега съдиите, мнозинството от съдии са жени. Но това не е защото жените са толкова равнопоставени, а защото съдийският труд у нас е крайно натоварващ и понякога много монотонен. Той е така наречения... Извинете, не мога в момента да се сета за дефиницията, но така ги иначе на жените в България бих казала, че и до сега има един така наречен стъклен покрив. До някъде можеш да стигнеш. От друга страна обаче е истина, че не са малко жените нито в българския парламент, нито в българското правителство, нито в коя да е друга професия. Затова пък у нас борбата на законодателя и на жените да могат да участват, да кажем, в армията и на други места, традиционно запазени за мъжете, се води сравнително отскоро. И тя се провежда успешно. Мисля, че в това отношение дискриминацията спрямо жените идва по-скоро от това, че традиционно, бих казала, до поколението на моите деца, натоварването на жената в домакинството остава такова, като че ви тя изобщо не работи. А в това време тя работи нещо, има своите професионални ангажименти, но и от нея се очаква да се грижи за кухнята, за децата и така нататък. Другата страна, и тя е много грозна, е насилието, домашното насилие. Там има все още хора, които мислят, че е нормално една жена да бъде насилена както в сексуалния, така и в физическия смисъл на думата, защото на нея се гледа като на придатък. Това у нас не е толкова тежко за себето, както да кажем в други държави извън Европа, но и не само извън Европа. Съществува като нагласа отношението към партньорката, като към собственост. Има още един въпрос. Мисля, че отговорихте, защото той също е свързан с статуса на жените и дискриминацията. Има един въпрос, който ще го задам, макар че и на него до някъде отговорихте. Как преценявате осъзнаването на човешките права и равноправието в България днес? Зле го преценявам. Да. Говорихме си преди малко. Българската нагласа към правата на човека, а може би и на народа ни като по принцип, не е толкова солидарна. Ние се сещаме за правата си тогава, когато те са накърнени. А малко са хората, които биха ни подкрепили, а не биха ни оставили да се борим сами. И това можете да видите и в, да кажем, в протестите. Едни протестират за едно, други протестират за друго, трети протестират за трето, но взаимна подкрепа от едните протестиращи спрямо другите протестиращи е трудно забележима. Българският народ като че ли е хем правен нихилист, т.е. от край време има представата, че законът е врата у поле, както се казва. И от друга страна, дори и у съседите да става нещо страшно, рядко реагира, за да помогне на съседа или на нещо извън, да кажем, личния му кръг, включително и, да кажем, професионален кръг или друга общност. Ако не е част от този кръг или общност, тогава твърде малко се обръща внимание на това какво се случва с съседската общност. Да, или другото, което някак... Да, извинявайте. Това никак не допринася за отвоюването на правата. Те винаги са въпрос на воюване. Правата не падат от небето. Хората трябва да си ги защитават.
Да, с това исках да попитам, че в много случаи всъщност дори медиите да представят някакъв, да го наречем, скандал, след това това преминава за 3 дни и после не се разбира или няма въобще разговора дали това влиза по някакъв начин в съда, дали засегнатите са си потърсили правата, как се развива и до какво може да доведе, нали? Защото пък примерите дават... биха дали силата и въобще биха потикнали и други хора да си търсят правата. И това е едното от нещата, които филма показва, нали, че когато някой тръгне срещу несправедливост, всъщност няколко човека, т.е. човека, който се бори за правото си, адвоката му и след това съдиите, могат да постигнат голяма промяна. Въпрос от зрителите, взимам го тук, защото е свързан до някъде с част от нещата, за които говорихте. Какво е вашето мнение за Истанбулската конвенция, която раздвои обществото? За истинската или за дискусията? Ами, мисля, формулиране като за конвенцията, а не за дискусията, но може и за двете да отговорите. Запозната съм с текста на конвенцията. В нея няма нищо нито за еднополови бракове, нито за... българската дискусия беше подменена. Тя по някакъв начин бяха, бих казала, дори насъскани хора да представят този документ като нещо... отиващо далеч отвъд и всъщност направен за защита на ЛГБ хората и за еднополовите бракове, за осиновяванията на деца на геи и лесбо хора. В тази конвенция няма нищо такова. Тя предвижда забрана на дискриминацията, но такава забрана предвижда и българската конституция, и закона за закрила срещу дискриминацията, и закона за равенството между половете. Така че в този текст няма абсолютно нищо ново. Така бяха насъскани хората, както бяха насъскани смайбещо за дни хора, че децата им ще ги прибират властите и ще ги дават за осиновяване в Норвегия. Честно казвам, аз бях зашеметена от това с каква бързина могат да се формират враждебни нагласи без адекватна информация или по-точно с лъжлива информация. Ами всъщност това може би е един от примерите на цялото действие на фалшивите новини или на това, което се случва в така нареченото време на постистината, в което живеем. И примерно за мен като представител на медия някак си странното, дори да не кажа малко като провал или тъжно нещо е, че гласа на, т.е. разумните аргументи и фактите не са успели да вземат превес над разпространяването на дезинформация в тези случаи. И ако този модел, който е приложен за Истанбулската конвенция, проработи и общественото мнение всъщност в по-голямата си част възприема грешните твърдения за конвенцията и в същото време под тях се подписват и политици по едни или други причини. В момента виждаме подобно прилагане, според мен, на схемата с разпространение на тази информация, включително и за ваксините. Нали? В момента хората абсолютно... така, почти половината от българите имат големи притеснения с ваксините, част от тях свързани с напълно конспиративни теории. Проблема или това, което ние не успяваме като медии, е очевидно да покажем, че фактите и реалната страна каква е и повече хора за нея да научат. Нали? Това е, но това е тема за много дълъг разговор и усилия. Към този въпрос има и, че вчера по повод на друг филм по време на София Документал е разисквана темата за ЛГБТ общността и как българското законодателство ги дискриминира. Без право на брак, за престъпленията от омраза към общността, които не са определени със закон и така нататък. Дали вие знаете, прави ли се нещо по този въпрос? Има ли такива казуси, които са, може би, в съдебна фаза? Не ми е известно дали има в съдебна фаза казуси.
И не мисля, че има международен документ, който да задължава България да узакони еднополовите бракове. Такова нещо няма. Става дума за други права, които са отказани на тези хора по съвсем други причини. Не става дума за брак, става дума за възможност за съвместно съжителство, става дума за право на наследяване. Но това са неща, които са отказани на българските млади хора и ако са извън брак. Примерно, ако вие сте във брачно съжителство без официален брак, вие не можете да получите кредит с преимущества. Да. Този въпрос... Това говорим за равноправие, а не за определени права за общности. Да, от една страна това, от друга страна е вярно, че Българският наказателен кодекс не криминализира словото на омразата срещу хора с различна сексуална нагласа, а само по други принципи, по други признаци. Това е нещо, което е било критикувано вече от международни институции и вероятно ще се промени, но не съм наясно да ги върви такъв процес или не. Аз не участвам в законодателния процес. Прави впечатление, че в предизборната обстановка нагласите и акцентите падат върху други. Да, всъщност партиите се пазят от тази тема, по моите впечатления. Привлечат, много е лесно да оплашиш хората срещу общия враг, бил той гей двойка, която на място се приема съвсем нормално, но видите ли, в парламента може да се превърне в тема за обединяване срещу общия враг. И така да се събира политическа подкрепа. Преминавам, което... да, към следващ въпрос, за да може да удовлетворим любопитството на зрителите ни. Има ли съдия в България в момента, която би могъл да има роля подобна на тази на Рут Гинзбърг, но не чуваме достатъчно за него или нея? И дали всъщност подобна роля тук е невъзможна заради начина, по който е устроена съдебната система? Между българските съдии има отлични мислители и хора, които разбират със сърцето си правото, не само го познават, но и го разбират и го прилагат. Тяхната работа остава неизвестна, а това, което е още по-лошо, е, че много често се случва срещу съдиите да се подемат кампании, които да ги дискредитират в очите на хората. Да, има такива български съдии. Има ги и те работят изключително натоварено. Аз не мога да кажа каква е разликата между това. Има ги съдии, чиято работа познавате? И има ги съдии, които... Какъвто е въпроса на зрителя. Много малко от обикновените хора следят конкретно работата на конкретни съдии. И когато се заговори за някакво решение, то е обикновено враждебното говорене на тези, които не са съгласни с него. И това е много... Тук е много важна ролята на медиите. Да. И за съжаление, често има повече медии, които се включват във враждебни говорения, но това е тема... Между другото, фестивала започна с тема за медиите и радиомълчание филма за мексиканската журналистка. Един друг въпрос е, какъв съвет бихте дали на младите хора по отношение на техните търсения и борба в тези тежки и замъглени времена? Може би все пак е свързан с правата на борбата за права, равни или може би така по-общ? Струва ми се, че филма, който имахме удоволствието да видим, е най-доброто послание. Следвай това, в което си убеден, не се отказвай и настоявай. Не мисля, че съдия Гинзбърг е имала лек живот. Напротив, мисля, че и професионално, и лично животът ти е бил изключително натоварен. Онова, което я прави изумителна фигура, е
това, че тя не се отказва, че тя живее настоятелно, живее за определени идеи, живее за своите близки и не губи нито чувството си за хумор, нито коража си, въпреки двата преживени рака, въпреки тежестта, която и се стоварва както като адвокат, така и като съдия, така и като майка. Вярно е, че тя има крепата на най-близките си хора и особено на Марти Гинзбърг. Пожелавам го на всички млади хора, но за мен това е нейното послание. Не се отказвай. Добре. Ще задам все пак и в нашия разговор един въпрос, свързан с корона кризата и как тя повлия на правата ни и как част от вкарването на определени ограничения, може би в бъдеще ще се отрази на възприемането ни за това какви права имаме. По този въпрос се вдигна шум още през март месец. Имаше публични изявления на политически фигури, че ние ще нарушаваме, пък няма да нарушаваме Европейската конвенция и така нататък. Не бива да забравяме, че едно от основните ни права е правото на живот. И че държавите имат не само задължението да не ни го отнемат, но и задължението да ни го пазят. Това значи, че те са длъжни да направят необходимото тогава, когато има откровен, непосредствен, известен им риск за нашия живот. Те са длъжни да направят възможното, за да го предотвратят този риск. Това е едната страна на везната в тази картина. Какво да се направи, за да се спаси човешки живот от една страна и от друга страна, дали мерките, с които се спасява човешки живот, са адекватни и не посягат прекалено диспропорционално на другите ни права, примерно на правото ни на придвижване. Или ако искате на правото ни на личен живот и общуване, каквото също имаме. Не могат да се преценяват тези неща извън контекста на тежка криза, която отнема ежедневно много живота на много хора, но и не бива с това да се злоупотребява. И къде е тази тънка граница, къде е злоупотребата, трябва да се цени само в конкретния случай. Да кажем, ако на нас ни се откажат избори в следващите 3 години, защото има коронавирус криза, вие ще трябва да преценявате дали това е адекватно или се злоупотребява с кризата за цели различни от тези, които държавите имат задължението да преследват. Звучи като злоупотреба. Да, именно. Това би могло да... Впрочем, сега се очаква едно становище на прословутата Венецианска комисия. То е общо становище не за България. Точно за това, за пропорционалността и подходящите мерки в условията на коронавирус, защото тези проблеми се поставят пред всички. Има вече случаи, в които държавите обмислят независимо от коронакризата. Да, в момента тук за малко се отвори темата до какви част от правата ни за гласуване, пък дали ще бъдат гарантирани как за хората, които са под карантина и така нататък, но те първа предстои да видим какво ще решат по това управляващите. Бих ви попитала и може би вече като към финала на разговора ни, какви права ви се струва, че ще бъде важно да отстояваме, да защитаваме или да извоюваме през следващата година? Това зависи от вашия живот. Не мога да кажа какви права. Има неща, които властите трябва да решат, които са установени проблеми и за тях се знае какви мерки трябва да се вземат. Какво трябва да направи всеки човек, не мога да кажа, зависи от личното му положение. Това, на което много бих се радвала, е една съобщност, едно взаимно разбиране
на това, че както аз имам права, така имам права и приятеля ми, и врага ми, и ние би следвало да ги защитаваме заедно. Погледнете как в Съединените щати и бели и чернокожи хора се вдигнаха в движението Black Lives Matter. Това не бяха само чернокожите хора, които се чувстват пряко засегнати и застрашени, а и много други. Тази солидарност много ми се иска да видя в България като взаимно разбиране на всеки от нас към другите. Тук имаме и коментар от Джули. Режисьорите на филма всъщност слушат разговора с вас с голям интерес и казват, че да предадем на съдия Калайджиева, че са много съгласни с вашата greatly assessment за важността на съдия Гинзбърг и нейните послания. Тоест това, което вие пък разказахте за филма. И аз си мисля, че няма повече въпроси. Ако случайно се появят пак, предполагам, няма да откажете да отговорите и ние ще ги публикуваме. Може би да завършим с това, кое за вас пък е най-силното послание на филма и какво си пожелавате за 2021 година? Към момента пожелавам и на себе си и на всички останали здраве. Ако него го няма, другото изглежда вече смешно и ненужно. Какво е за мен посланието на филма? Уверението, че една малка, дребна жена е в състояние така системно, толкова внимателно, полека, с добре избрана стратегия, с подходящ подход към останалите и към ситуациите, да пробива една пътека към справедливост за всички, към равенство на всички. Това е мисия, която съдия Гинзбърг започва от началото на живота си и не я оставя. Това е и посланието, което аз лично преживявам, като гледам филм. Не се отказвайте. Освен това, ми се струва, че онова, което филма ни казва, е, че без съд няма права. Ако няма независим съд, ако няма независими съдии, правата на гражданите не могат да бъдат защитени. Съдът е този, който може да защити права. Това са хубави думи за финал. Аз мисля, че и от нещата, които вие казахте, има и храна за размисъл, и добри послания към всички, които ни гледаха в петък вечер, почти 9:30, са отделили време да слушат или да питат и да мислят въобще по темата, което също е много важно. На мен във филма това, което извън казаното също много ми хареса, беше това колко добре беше показана нейната задълбоченост, посветеност и твърдост. Т.е. за да успееш наистина да направиш нещо, то изисква много-много голяма посветеност и начина, по който тя работи и се бори до последно е забележителен. Така че, освен да не се отказваме, да бъдем някакси посветени, може би на едно нещо, но пък да успеем да го направим както трябва. Тук сега ще дам вече думата към Мартичка. Аз благодаря също на всички за вниманието, на гостите за наистина много ценните разговори, които имахме тази вечер. Да се надяваме, че всеки, ако правата му бъдат засегнати през следващата година, ще ги засегне, ще се опитат, ако бъдат засегнати, ще се опитат да се пребори и да ги отстоява. И беше много хубаво това, което съдия Калайджиева каза за това колко отлични мислители има сред българските съдии и хора, на които можем да разчитаме, че ще има справедливост. Така че също пожелавам на всички и на техните любими хора да бъдат здрави и много весели празници. И тук давам думата на Мартичка Божилова. Благодаря много, съдия Калайджиева, Велислава. Това беше наистина
разговор, който се случва за първи път в формат на кинофестивал в България. Благодаря на Джули и на Беци за прекрасния филм, който имахме възможност да гледаме за първи път в България. Разговора за тази болна тема съда и правата на човека очевидно е нужен. Ние вярваме, че тепърва започва и София Документал е една платформа, която тепърва ще се развива. Нашата амбиция е да привличаме младото поколение, което да бъде с нас и чрез киното и чрез важните теми да предизвикваме дискусии, размисъл и да живеем по-добре и да живеем заедно и в солидарност. Сърдечно ви благодаря, че бяхте част от закриващото събитие София Документал. В края на нашето последно събитие бих искала да обявя, че и сега една изненада, че ще удължим срока за гледане на нашите филми до 20 декември включително. Това означава, че можете да използвате уикенда, за да гледате филмите, ако не сте успели да ги гледате, на stream.documental.bg. Бих искала да благодаря на много хора, защото Документал е една машина, зад която седят много хора. На първо място на Торстен Гайслер и неговия екип от Фундация Конрад Аденауер, на Дагмар Остранска и нейния екип от Чешкия център, с които си повярвахме, че София Документал е възможен и че е нужен и просто го случихме и го направихме. Екипа на София Документал, Ева Карагиоргу, програматор, Неда Миланова, фестивален координатор, Нелия Русева, Кеворг Ванлян, Михаил Илиевски. Специални благодарности за Георги Богданов и Борис Мисирков и на Александър Ризов за техните безценни съвети и подкрепа. Благодаря много на всички наши, всички институции, които застанаха зад проекта и медийните ни партньори. Благодарим, че сте с нас днес и очаквайте новини за нашето следващо издание през 2021 година. До нови срещи!